Ето, сега ще снимам, чакай! Идва следващия участник. Времето е супер. Дали ще мога да го видим в тези облаци? Светка някакво фарче между облаците. Из облаците! Идва, ето го. Браво, на първа балканска. Наклона си го бива много. И времето си го бива. Браво! Третия. Дали съм го хванал в кадър? Свети фарче, добре, че е с фарче. Дидо. Сузуки. Браво. Само Анатолий още го няма. Ако не съм сбъркал нещо, в тази мъгла може да съм объркал.